И така, здравейте, приятели, аз съм Цолов от Гейм Помагало и днес е време отново да подхванем любимата ми рубрика Играли ли сте тази игра? И този път искам да ви представя Adventure Island! Една от игрите, които цъках много, много, много редовно като малък. Аха! Мой набор игра, където съм софт. И директно почваме. Не мога да използвам кодове. Чисто и просто, защото не знам защо не действат. Така, всъщност намерих няколко GameShark кодове. Даже са пуснати, но незнайно защо не действат. Но това не е проблем. Все пак това клипче ще бъде като едно бързо ревю, за да си припомним как изглежда тази игра. Така, с това скачам. Как беше големи скок? Нещо натиснах без да искам и аз не знам. А, спанах се. Ей, нямам време, тези плодове виждате ни горе времето, което изтича постоянно. Ни го държат. Малко ми е трудно да се играе с интерфейса на телефона. Не знам защо този емулатор не мога да го играе с... Как не умрех? Ясно. Не мога да го играе с... Пада! С джойстика, с Bluetooth. Имаш от тия змии, стреляш, скачаш ти. Съднахайте. Ох, колко псуване... Не, всъщност като малък не съм псувал просто. Ето това е феята, която... Тук някъде в някой ъгъл имаше... Не, тук е явно. Имаше едно растение. Дай, гадни бяха тия жабите тук. Ето тук беше. Стрелянето. А това как ще го взема? О-хо! Е така става. Добре, един живот. Как се казваше професор? Хъцън ли? Той тръгва да спасява приключението ме да спаси жена си. А между другото, Adventure Island 3 е една от любимите ми игри за днес, която съм превъртял. Без кодове на времето. Разбира се, с мой приятел. Не! С който често цъкахме тия игрички. Не, не, ето пак. А! Концентрирай се малко, да? Така, може би щеше да бъде наистина по-лесно, ако използвах читове. И както ако сте гледали предишните ми клипи, съм казвал не веднъж и дваш... Разбърках общо. Пускал съм играта от трето, от осмо ниво дори. Има най-дългото, което съм играл е осмо. Смисъл разделение като Супер Марио на всяка един свет на 4 различни нива. Е, 8-1, 8-2, 8-3 и 8-4, не знам, мисля, че до 8-2 съм стигнал най-много, или може би 8-3, някога. Не съм сигурен дали 8-4 е последното, не съм гледал клипа. Не съм гледал клипа с превъртане на играта, или поне съм забравя. Къв съм добър, къв съм добър. Не могат да ме пипнат. Не, добърка. Ах, забравя как се казваше това му сенце. Той всъщност е мъж, де. Как ще да ги сбъркам? Просто не мога да си го обясня това как ми се случва.
Определено съм отвикнал да играя тази игра, като знам преди. Няма шанс тук и до второ ниво да стигна даже. Айде, беги тук. Ей. Гати я и дука. Не мога да стигна и до жабите. Взех тази дълба, която ми даваше много. Такова и това е края на нивото. А тук некъде имаше някакви кодове. Може би тая пчеличка и човече, но нещо четах в интернет, но така и не. После някаква комбинация от бутони даваше. Можеш така да отвориш безкрайни животи, доколкото си спомням. А, майко! Забрах. Е, браво на мен. Много съм добър, няма тук. А някой пада като тук от тия облачи. Това е кой беше за бърци. Тук имаше едни крави. Айде, казвайте ваши спомени и преживявания с тази игра. Очаквам да в коментарите. Имаше едни крави, които на цели стада тръгваха. О, не е бил скейтборда, бе. Скейтборда е, ако вече имаш застреляне, може би ги пуска последователно. Ей! Точно по този приятел. Ааа, пръцак! Яйце, забравя. Ако си с скейтборда, нямаш как да го вземеш обаче. Не е като да имам време, да. Те черните им трябваха по два удара, за да ги убие човек. Отправям ли маймуна да ги убие, пак ето ги кравички бях тук, ето ги е кисът гадни. Или поне ги оприличавах с кравички някога, но ще е благодаря. Нищо не сте пред мене. Много бързо е. Штуката! Не, още довече на тези копчета. Топът с интерфейса. Работеше. Много ме нула живот. А, но окей, зо. А, окей, зо. Вземам па да си повярвам, па и да го мина. И... Още трябва па тогава. Неко да ти е падаш. Сърцето! Приятели, това беше бързото ми ревю и бързия ми геймплей от играта Adventure Island 1. Така че очаквам вашите спомени.